Здравейте, приятели! Това е първият ми анбоксинг. Преди няколко дни получих едно съобщение от колега в групата. Не съм сигурен дали колегата би желал да му споменавам името. Само инициалите ще спомена АД. Каза, че иска да ми прати нещо. Дадох му адрес и днес получих този колет. Сега ще се опитам да го отворя. Как да го сложим? Така, може би. Докато отварям, не ми е много комфортно да държа и телефона. Така, много стабилно опаковано. Мисля, че вече се получи. Мисля, че тук мога да поема и аз. Така, много стабилна опаковка. Охо. Носчета Polsilver от тези старите, които доколкото знам вече не се произвеждат. Aftershave Floyd. И един сапун Proraso, този с евкалипт. Имам кремът и е много готин. Сапун на Proraso имам. Ето го. Вау. Да, мирише супер. Идеален за лятото, за топлите дни е топ. Aftershave Floyd. Забележете само. Доста заяжда тази капачка. Отвори се. Мирише супер, много мъжки аромат. Испански. Супер. И още веднъж носчетата Polsilver. Имах само 3 от тях и си ги пазех много внимателно. Сега ще мога да си позволя да ползвам още няколко от тях. Много благодаря на колегата за този приятен подарък. Наистина много неочаквано. Сърдечни благодарности още веднъж. И скоро, надявам се, ще направя някое видео с представяне на тези продукти. Благодаря.